Пусни се. Сега ме е страх. Мене отпусни. И тебе. Да, усмивка. Чакай, че запотнах. Те отдолу ли ще ми слагаш? Да. Не мърви. Добре. Там не беше ли опасно? Не. Гледах клипчета. Добре, чакай сега. Днешната тема ще бъде ботулинов токсин. Аз съм доктор Илана Петкова и се намираме в Контур Клиник. Ще видите процедурата как протича нагледно и ще ви разкажа всички основни неща, които е необходимо да знаете за процедурата. Днес отново при нас е Роди. Последно с нея правихме хидратираща процедура на кожата и днес ще поставяме ботулинов токсин, като с него ще целим премахване на мимики в горната трета на лицето, съответно ще повдигнем вежите и ще отворим мукозно, да го направим по-свежо. И в същото време ще запазим и мимиката да е натурална. Днес с Роди ще поставим ботулинов токсин в областта на горна трета на лицето, която е най-честата зона за приложение, именно гневна бръчка, чело и около очите. Първо ще започна с няколко думи какво представлява ботулиновия токсин. Както показва името е токсин, но това не трябва да ви притеснява, защото, както древният учен Парацел се казал, дозата прави отровата. В флаконите за приложение има изключително малко количество, много разредено, което няма как да доведе до някакви опасни последици. Неговото приложение датира отдавна, доказан е във времето и се използва дори при деца за корекция на различни неврологични състояния. В естетичната медицина ботулиновият токсин, едно от основните му приложения е да предотврати и премахне появата на бръчици по лицето, било то фини или вече по-дълбоки бръчки. Човек 2 часа са мацоти да е красив. И накрая идваш тук и ти чистят и веждите. Възможно ли е, защото ми се е разградил ботокса, да почка да ми излизат пъпки на челото? Често. Не е абсурд. Като имам, не ми излезе нито една. Че от една година някъде не съм слагала. Така ли? Даже Боже, как лети време. Да. Смятай колко бавно се разгради. Каква е трайността на ботулиновия токсин? Средно между 4 и 6 месеца, в зависимост от това какъв продукт се използва, от индивидуалните особености на човека, колко бързо той разгражда ботулиновия токсин и от начина му на живота. Тоест е добре ботулиновия токсин да се поддържа средно 2 пъти годишно. Как действа ботулиновия токсин? Той всъщност блокира медиатора, който е необходим за невромускулното съкращение, т.е. импулса, който се подава от мозъка към мускула и този импулс, подавайки се към мускула, той се съкращава, но за това съкращение е необходим медиатор. Представете си като едно вещество, това е ацетилхолина и това вещество като го има, протича това съкращение, именно появява се бръчкането на лицето. Когато има ботулинов токсин, този медиатор се блокира и не протича това невромускулно съкращение. Процедурата е бърза, ефекта се започва от следващият ден и крайният ефект се наблюдава на 14-тият ден. Има ли някаква възраст, при която е препоръчително да се постави ботокс? Аз лично препоръчвам на моите пациенти след 25 годишна възраст да започнат и обикновено препоръчвам ботулинов токсин, когато има вече тук нещо, което в разрез на всички правила, които се проповядват в дерматологията и естетиката. Аз действам точно обратно. Всички дерматолози слагат ботулинов токсин преди да се появили фините линии. Моята логика е обратната. Аз слагам ботулинов токсин, когато има леки фини линии. Говорим, нали, за много дълбоки, но когато има леки фини линии, за мен това е най-правилното време да се постави ботулинов токсин, защото точно е започнал процеса на образуването им
и могат лесно те след няколко седмици промените по кожата да изчезнат. Защо не си позволявам да слагам превентивно? Защото, както казах, може въобще да се образуват фини линии. Има някои хора, които просто не им се получават. Често задавам въпрос мъжете могат ли да си слагат ботокс? Да, разбира се. Важно е да се поставя по правилен начин, да се запазва нивото на хоризонталното ниво на веждите, не само при жените, но и при мъжете, защото те иначе изглеждат смешно. Както, например, сме виждали при много известни личности да получават така наречения мистер Спок ефект, което не е признак съответно за младост, какъвто целим с ботулиновия токсин, тъй като веждите стават като чупка с висока точка, учудени, като това не е признак за младост, тъй като това се получава при по-възрастни хора, които вече започват да не виждат добре, да имат проблеми с зрението и компенсаторно си повдигат веждите. Не гледаш, Машо? Отпусни. Има ли ограничения в поставянето на ботокс и колко пъти през живота си може да си поставяме ботулинов токсин? Няма ограничения в това, така че не се притеснявайте, дори малко по-рано да започнете. Това няма да, грубо казвам, да изчерпа броя пъти, в които може да си поставите ботулинов токсин. Просто трябва да се спазват определени правила, за да не образувате антитела към продукта. Дали е болезнен и как се усеща? Процедурата е една от най-безполезните всъщност. Усмихни се. Сега там ме е страх. Мене отпусни. И тебе. Шегам се. И аз усмихни. Отпусни. Има ли нещо, което да реагира с ботулиновия токсин в организма при поставянето му и което не трябва да се прави? Да, това е алкохола. Разбира се, за това се забранява първите 3 дни, тъй като те действат синергично, именно и двете имат депресивен ефект на централната нервна система. Също така, ако приемате гентамицин или други антибиотици от групата на аминогликозидите, не може да поставяте ботулинов токсин във времето на приема им, тъй като те действат също на невромускулното предаване и могат да потенцират евентуални негативни ефекти. Често задавам въпрос ваксина и ботулинов токсин, как и по какъв начин. Хубаво е да имат отстояние около 1 месец между двете, тъй като и двете са свързани с формирането на антитела в организма. Те боли повече ли? Чакай, че запотнах. Така, Сега отдолу ли ще ми слагаш? Такото, да. Не мърди. Добре. Там не беше ли опасно? Не, не. Гледах клипчета. Не. Добре, чакай сега. Чакай сега. Ако съм си поставила веднъж ботулинов токсин и след това не искам повече да си поставям, възможно ли е зоната да се отпусне? Физиологично просто не е възможно. Това е мускул, той няма как да увисне, да се отпусне. Как да преценим кога е време за следващата процедура? Следващата процедура се прави единствено и само когато изцяло зоните на третиране с ботулинов токсин са отпуснати, ефекта е изцяло отминал, за да не се формират антитела. Какво означава това? Когато правите в пълния капацитет мускулните движения, тогава е време за ботулинов токсин. Така, това беше. Тоест ще пишете след видео. Добре, хубаво. Има ли възстановителен период? След процедурата се образуват леки папули, които са като изпъквания, точици, които отшумяват в рамките на няколко часа и няма никакви видими следи от процедурата. Хубаво е 4 часа да не лягате, да не се навеждате и също 3 дни без фитнес и 3 дни без консумацията на алкохол. Резултат се очаква между 2 и 14 ден, когато започне всъщност действие на ботулиновия токсин и на втората седмица се прави ретуш, някъде ако има нужда до корекция. Това беше всичко от мен, доктор Йоана Петкова и Контур Клиник за ботулиновия токсин. Ако тези видеа са ви интересни, може да се абонирате за канала, защото ви очаквам следващия вторник отново с друга интересна тема.